Здравейте, приятели! Днес ви представяме имот, който е разположен в един от най-предпочитаните квартали с потенциал в града, а този апартамент предлага нещо повече от квадратни метри. Той предлага стил на живот. В тухлена сграда, сред зеленина и големи междублокови разстояния, се намира този имот, който съчетава спокойствие, функционалност и удобство. Четвъртият етаж предполага по-малко шум от улицата и повече светлина и гледка. Разпределението е практично. 2 големи стаи, всекидневна скол, отделна кухня и просторна тераса с югоизточно изложение. Това означава топлина сутрин, прохлада след обяд и икономия на енергия целогодишно. Имотът е идеален както за живеене, така и за инвестиция. Този апартамент не е просто квадратни метри. Това е място, което създава усещане за дом още от първата крачка.